Йоу, здравейте, аз съм BVG и тук може да видите реплеят на един от моите лайв стримове в TikTok, като наскоро правих Setup Wars в коментарите на едно от моите видеа и след това рейтвах на хората сетъпите, но понеже много от вас не са били на стрима, реших да кача реплея на целия лайв стрим, така че всеки, който иска, може да дойде и да види това скромно видео, което е близо 2 часа. Така че не съм правил никакви обработки. Това просто е целият реплей на лайв стрима. Аре, нашите. Така. Еми добре, аре да почваме лека по лека. Те са 141 парчета, така че слизаме надолу към Аксайчо. Ако не го Минах объркам. Лаймоку. Не, това е втория. Това е много яко, между другото. Някак си наистина изглежда клин, балуи. Вижте лаптопчето с клавиатурата. Тукуи. Момчето си го е направил много приятно. За лаптоп от 1 до 10 мога да му дам 5. Аре, защото наистина, ако дам 10, трябва да е нещо много яко. Иначе тук всичко има си светлинки отстрани, бадове си има и микрофон, всичко е подредено, може да направено, има си някакво странично осветление, така приятно изглежда, не е зле. Може да сложи един монитор. Еми това вече зависи, нали, кой какво харесва наистина. Сега може момчето просто иска да се цъка на лаптопа и си някакви чил игри да си играе така. Продължаваме. Марто долна черта Вол. Марто Вол, малко тъмна снимка. Дали е рил това? Вече тук Феке. това малко изглежда фейк. Има едно кученце отдолу, балдуй. Мей феке. Фекей. Феке. Сега ще ви кажа. Да, by the way, това е скам. Добре, виж, двама скамари вече. Това определено е скам. Това определено е скам. Дали? CS2 е написал, че е късмет на всички. Добре. Рил е. Да, бе. Да, бе, това е олд снимка. В смисъл, хора, няма как да повярвам, че това е от сега, защото гледайте какво става. Това монитор никой не ползва, балдове и такива монитори. И другото, което е, се виждат се стария Windows, виждат се стари неща, така че аз не съм толкова... Таналайга. На всички са лоши, е написал 14, не се знам, .88 явим. Това дали е рил, балдове? Това дали е рил, балдове? Феке. Феке. 50-50. Реал. Това дали? Мей. Реал. Азето зенам. Изглежда много добре наистина. Ако това е рил наистина... Тофа и пин. Ени ариеел. Ени и пиаени. 50 на 50 съм тук, ама добре, аре, смятам, че това не е толкова рил наистина. Добре, вече имаме трети скам. Това вече мога да взема за рил. Пиаени. Това вече мога да взема за рил. Нямам, тук защо нямам? Рад 1-10. Реал и това. Това малко Лептопайком. От 1 до 10. Чеквай GV пин бочка. Това е реално супер сбито е, нали? От 1 до 10. Не че е зле. Не че е зле. Да бе, от 1 до 10 ще рейтвам също, да. Но това ще го ставим за последно, нали, ще рейтвам от 1 до 10. Сега първо ще коментираме нещата и кои неща ми правят впечатление. Аз мисля, че трябва малко по-дълго да е мястото. Да. Защото реално много неща са наистина на едно място. Иначе Антон Георгиев е това, който има
лаптопче има тук, има си компютър, монитора му е тук, всичко изглежда... Има си воланче тук, абсолютно всичко. Просто всичко е бам, сбито на едно място. Нали, то много зависи нататък дали има място сега за по-голямо бюро. Това много е относително, но въпреки това може малко да се понаправи. Да е, Ай, той игра на Джо Кюмсънс. може да е по-подредено, реално, по някакъв начин. Сега ако се размърнат малко тия неща, примерно до компютъра да отиде от дясната страна Тъдето мисия Греъм Хело. и ако нали, този лаптоп беше на мястото на компютъра, можеше малко по-така да изглежда. Според мен, не знам, кажете вие някакви. Ако оценявам от 1 до 10, мога да дам... Колко мога да дам? Аре и тук давам 5. Аре. Пак казвам, 10 трябва да дам на нещо много яко, защото няма да е честно просто. Иначе не е зле, има всичко, момчета. Има всичко, има си джойстици и работи, тук си ги е направил. Толкова ги си има, светят, има си стойчица за слушалчици, всякакви воланчета, тук има бая работи, но... Да махне идната клавиатура пон. Да, има две клавиатурки това. Така. Това кое е 1914... Бе от Хела и монитора май и траш. Тази снимка малко трудно се разбира, защото виждам само един монитор и компютъра. Но това е, може би, basic нещо, нали, което може да се направи с един монитор и компютъра от тясната страна. Изкайста. Да, доста е... Какво мога да кажа тук? Малко кебъл менеджмента отдолу. Това не че му не, ама... Добре, има си един монитор, клавиатурка. Това между другото ми беше старата мишка, така. Не е никак лоша. Това е Red Dragon клавиатура. Първата ми геймърска клавиатура беше Red Dragon. Това са много здрави неща, нали, като марка, не знам поне. Ай мокюта. Да, ама са хубави, в смисъл за... Сега суме сред драгон. Реално са доста така марка, мога да кажа. Приятна, не е за подценяване. Мисля, че преди бяха долу-горе на разумни цени. Реди суищ. Сетъп мога видите в YouTube, той каче. Така. Ред звездичка. Пак мога да дам 5 от 10 тук. Дам 5 от 10 на 19-14 това. Така, това... Не знам как мога да прочета това. Всъщност... това или е? What? Не мога да му видя това, бе. Нещо си готи. 7 нещо си. Фейк е. Но това изглежда фейк, да. Това вече определено изглежда фейк. Плюс това какво мога му рейтна? Фейк е. Какво мога да рейтна на това? Балдове, кажете ми. Else with HDs. България. Добре. Това също е супер размазано. Аз как мога да разбера дали е фейк? Фейк е. Това също мисля, че е фейк. Фейк е. Това също е... Брат! Ти Фейк ще е. имаш тюник на Red Bull отстрани. Фейк е. Нали? Аз искам да го направя това, но не мисля, че за един нормален геймър ще се сложи гладюник. Моля без хейт, Данчо до черта саб. Това е Рил вече. Това е Рил. Данчо Baldway, виж така си го е направил. Данчо си е сложил тук отстрани лаптопчето на стойката. Рил изглежда достоверно. Ето и той си го... Даже се вижда датата. Е написал моля без хейт. Добре. Добре. Защо да е хейт? Това Baldway, вижте. Не е задължително сетъпите ви да са най-скъпите и не знам какво. Просто когато човек си е подреден и иска да му е хубаво, може да го направи
и с буквално и компютърът ти да е от 100 евро, мога да изглежда приятно, мониторът ти може да не е най-скъпия, Малко Visa HD SES. нали, скъпия монитор, да е 500 Hz или нещо такова и да има 1000 осветление. Просто мисля, че е добре. Малко е тъмно, наистина не мога да видя цялостната картинка, но изглежда, ще го видя, моли, чакай само да говоря сега. Изглежда никак за. Мерси топ. Какво мислите вие? Изглежда си клин така. Давам 5 от 10 и тук. Това е на Данчо. Данчо няма как. Това, даже няма да има хейт. Защо да има хейт? Ето го, струваше ми повече от 1000 евро. Молката игнорирай моята снимка. Виж мен. Феке. Каква? Как ще напишеш 1000 евро, by the way? 1000 евро. Пин финал бошес. Как трябва да напишеш 1000 евро, брат? Това струва доста повече. Само 100 струва. Пин. Не бе, той е фейк. Иначе клавиатурата е моята отгоре, by the way. Пини. Тази... Даже... не, да. Горната е. Защо качвате фейк снимки, by the way? Това не знам. Идван черта Атанасов. Виж токсика. Има инфо. Ще го видя, спокойно. Нека стигнем до там. Има инфо и до черта Атанасов. Добре, мани, добре. Азет имам инфо. И до черта Атанасов. Пратила сум ти клайна стюпа. RTX 5060. Ето, само да кажем инфото преди да отворим снимката. RTX 5060 8 ГБ, AMD Ryzen 5000, Ryzen 7 7600X с 16 ГБ RAM, DDR5. Какво говоря и аз? Това е реално сетъпа на идола на черта Атанасов. Има си някакво такова на CSGO. Многи джолка му е малък монитор. Много клин бе, Валуе, Не е ли прекалено? 26 Z монитор. 26... защо 26 херца? Как ще е 26 херца? Защо да е 20... Много малък монитора. Имате преди... Това да е 24 инча ли бе? Може, да. Ти купва още един AI топ. Изглежда иначе добре, що да не е. Това... Бадо изглежда на Basic Setup, Или как? Къде да пратя сетъп? Пратете го гледайте последните ми видеа и едно от видеята казвам, че правим сетъп Wars. Фини ама и с розови неща ай битул му се път. Да, малко е... Но вижте сега, това е... Не си хади е с това. Проблем лай, че га пратич преди малко. Не е проблем, че се го пратили преди малко. Реално, да, доста... Има... Не и клан Меси, честно казано. Има много мерцедеси преди на това. Това не е проблема това, но просто е доста шарен. Това ще му дам 4 Виж от 10. мен, моля. 4 от 10 му даваме на това. 5 от 10. Не. 4 давам. Така, някой с емоджи на клоун. K.A001912 и е написал i5 14600K 1080 Ti 16 ГБ DDR4. Йоо, браво е! Това изглежда много хубаво бе. Какво ще кажете бе? Много клин. Реал. Вижте бе, да! Вижте отгоре има фигурки. Да бе, какво ще кажете? Аз мисля, че е много приятно, Балдуин, Вижте, тонколонките си пребрани тук, отзаре си има някакви нещица, има си точно малко спад за компютъра. 6-10. Така, отзаре има някаква светлина? Или как? Какво ще кажете?
Аз мисля, че това е W. Много, много приятно изглежда. Аре, това даже мога да му дам... Това му давам даже... Не знам. Малко му се пада не майчар, ама и кразифо. 7 от 10. Какво? Малко мауспад. Не, точно този мауспад. Черните мауспадове, нали, които нямат никакви неща по тях, балове, може да се връзват с много по всякакъв начин. Вижте как точно нали, отцепва реално от... Той е с бикъл аквафитура, бикъл буро. Тиркюкъл му черно, бикъл му Иначе монитора е Samsung Odyssey, виждам, което буквално топ с тази конфигурация, клавиатурата, белите слушалчици, Logitech, приятно. Давам 7 от 10 на това, няма да ви лъжа, харесва ми, наистина. Няма да ви лъжа, това си изглежда добре. Много клин изглежда. Тази снимка вече за втори път я има. Тя е Гапчо. Направо скроваме на Гапчо. Galaxy S25 Ultra е снимано с него, добре. Йо, Гапчо. Феке е. Това... И това и мега добро. Лол. И това май чаресва. Сега, да не ритваме само компютри, нали, клавиатури и мишки. Тук говорим за цялостен сетъп. Тук говорим за цялостен сетъп, който, нали... Компа черфана и клавиатурата черфна. Да. 9 от 10. Това... Само, ако е Рил, нали? Ако е Рил, Бардо е добре. Но пак казвам, виждам само една клавиатура и една и компютъра, Бардо е. Това е, което виждам. Дори монитора не мога да видя хубаво. Така. Няма да ви лъжа, но и това изглежда добре, връзва се компютъра с клавиатурата. Точно това е отразяно. Представете си, че сега има светлини, нали, цъкната е лампа или нещо се вижда, не мога да видим целия сетъп, нали. Реално, може да не е така, може да е... На тъмно много добре изглеждат нещата. Сега я ще затъмня тук, ще изключа и ще пусна само светлините да засветят. Ама ай компютъра лай тиркюко е свичда. Да, то е цялостния сетъп, нали, говорим бюрото, всичко как е подредено, как е... Мокъл го снима Ханес в тул. Това е сетъпа, балдуей, всичко, не говорим сега, кое си заснема само компютъра, кутията, нали. Това му даваме 6 от 10 на Гапчо. Чеки. Иначе, машината изглежда доста добра, нали, не знам какви са и характеристиките, нали, не казвам, че е лошо, нали, това, което е заснело, но просто не мога да видим цялото. Сега, Харпунчо, Войт Харпунчо, явим. Йоу, Харпунчо. Това е Харпунчо, който идва на къстъмките. Харпунчо има един огромен монитор. Ама мокъл компидол е бучка. Кой бе? Харпунчо, балдове, има голям монитор. Клавиатура, която е... Не знам защо може да играе така. И един супер малък монитор. Който е old балдове. Това не е нещо, нали... Разхвърлено е, да, разхвърлено е. Харпунчо, доста е разхвърлено. Имаш... Балдове и Харпунчо има място за кейбъл менеджмента отстрани. 3. За кейбъл менеджмента има място. Мисля, че това отстрани, вижте, отстрани до лампата. 3, 10. Нали, отстрани до лампата, точно ето тук отстрани има и просто трябва, нали, малко да се подредят нещата. И може да стане приятно. Той нататък има някакви други неща, просто е... Пак си е сбитичко. Не зле, но 5 от 10. Аре. Иванов.8. Йо, Иванов 8. И добре. Маусапад, който пише Battle Royale на него. Имаме обърнат монитор 916. Ауела монитор.
Така. И компютъра, който е буквално затиснал така. Днес на фона на това, че ми изглежда, че бюрото е малко. Не знам вие какво ще кажете, но вижте какво ви изглежда на вас. Малко и. Малко е, нали? И той просто няма как да ги разположи всичките неща. Нали, Дълбоко дори да е и. малко да е завъртян компютър Да. или нещо. Просто Не е тюпкано и. малко е и, 4 от и 10. затова изглежда. Пък и той малко го е снимал и така, деца вика, и е хванал, изглежда супер, нали, призмата е някаква много е пречупено, така изглежда. Но пък иначе има си завъртян монитор, има си клавиатурка Нищо не е сблъсва. на обратната. Защо е на обратната? Но нямаме, да, буквално нямаме някаква кой знае каква. Не виждам нещо супер, как да кажа, не симетрично, ама нали да се връзват нещата, кой го каза? Денката е казал нищо. Много е широко. Не, това. Абе, дали е широко наистина, а? Абе, на мен ми изглежда, че малко е. Все едно е. Необратно изачтото така игра кют. Все едно е на дълго това. Дълго самото бюро навън, а? Дълбоко и. А това ми изглежда на 24 инча монитор, балдой. Или как? Който е по средата. Представете си дълбоко бюро Да. с 24 инча монитор. Нуки ме тюпкано. Никога няма да цели хедшот на Fortnite, балдой. Деве. Да, позбитичко си, няма да ви лъжа. Позбитичко Типа. си. И трябва да какво да кажа? То сега така на Рата 24. най-мокю. Но просто трябва да е, нали, не знам, самото бюро е някакво странно, според мен. Иначе, ако се подредят малко Хедшотинила. нещата, малко се подредят нещата, може и да стане. Давам 5 от 10 пак. Сега не е имало нещо така направо да. Петров до начерта. Така. Покажи си мишката. Да, това е на долна черта, Петров долна черта. И какво имаме? Имаме монитор, който изглежда. Малко мнуки не далч. Що бе, вижте как е направено, бе. Това, между другото, вижте. Аз мисля, че тук е използвано мястото на самата стая някак си. Вижте как самото бюро май е такова ъглово или какво изглежда, а? Така, има си. Вижте компютъра къде е. Тук всичко е симетрично сега. Ако кажете, че не е симетрично тук направено. В смисъл, монитора си е качен отгоре на това. Антената на компютъра, вижте къде е. Отгоре. 8-10. Това е предвидено. Тук е супер клин, нали, кабелите са чак. Има още как могат да се скрият тук от това, дето търчат, но са добре. Не са баш, нали, да тук има да върват някакви по земята, някакви тройки, четвърки, разклонители, не знам си какво. Не е зле, що да не. Аз пак казвам, че не ви трябва да има супер много неща, супер скъпи неща. Просто е клин. Това е добре. 7-10 давам тук. На долна черта, Петров долна черта. Радослав това сега е много клин е това. Пин. Дали обаче реално е real или не? Фейк. Пин. Да. Феке. Явен, ако го сърчна така, това, кой ще стане? Феке. Да, добре, намерих го. Пинтерест. Не бе, аз го намерих. Намерих го. Фейк е, добре. Няма какво приключваме тогава с рейта тук. Не. Емката.
това е малко трудно да рейтна, разберете, наистина. Не мога го рейтна това, вижте какво се вижда, аз виждам само матрицата и това, нищо друго не мога да видя, хора, тъмно е. Sky. Много е тъмно. 4 от 10 направо, ама аз просто нямам какво да видя. Mega Raid 5. Не мога да видя просто нищо. Има клавиатурата на лаптопа, виждам и матриците. И IPC матрици виждам да сетят. Жил Мартинчо бе. О, защо бе Мартинчо? Защо ме лъжиш така? Защо? Това е фейк пак. Ама той е фейк. Той е фейк. На Мартинчо за какво му е такова? То просто първото, което вижте в какъв формат е снимката. В какъв формат е и реално това. Тук има пултове работи, има някакви работи. Не. Добре. Това не знам кое е. Това е Денис. Той е някакъв аудио интерфейс, който не мисля, че нали, това е какво ще прави аудио интерфейс на Мартинчо. Става такъв сериозен. Нали. Капчере море има тя аудио интерфейс. Просто. 1948 Денис. Явим. 1948 Денис. Добре. Реал. Това е Рил сега, не мога да кажем, че не е Рил. Просто е... Хора, какво мога да кажа? Тука... Това аз не знам, това е PlayStation, Балдо, я? Това е PlayStation, нали? Опак уста. Това е PlayStation тук, да. PlayStation с... Това някакъв... Да, PlayStation 5. Монитор... Ама то монитор дали е на стойка, да не знам. Или как? Хупав монитор. За това ви казах, нали, отгоре за тия тройки, моройки работи, не знам си какво, нали. На стойка е. Хвостава е бочка. На стойка дали бе? Дали е стойка, Просто налегнал. Някак си така. И моя е така. Не мога да дам повече от 5 на това стойка. Нещо, нали сега. Вие какво мислите? Огнал еп стойка. 5 от 10 давам. Тук виждам клавиатура и мишка, които дори не мога да определя какви са. Но 5 от 10 на този сетъп. На Денис. Така, тук даже имаме инфо. От Genov до начерта 3 PlayStation 5 с 144 Hz монитор, който е 27,5 инча. Така. Добре, пак виждаме тъмна снимка, която много трудно мога да рейтна. Наистина това какво мога да кажа тук, кажете. Виждам монитор 27 инчов, който е написал и мишка и клавиатура и PlayStation, който знаем от описанието. 5 от 10 даваме на това. Грис! iFord. Явим Грис какво е качил. Не е лошо. Не бе, беше лошо, смисъл беше подреденичко, но... Така, ето го и на Грис сетъпа. Да. Грис, вижте, Грис има си такава стойчица. Стойката е хубава. Има си хубав майк. Монитора е готин. Супер клин. SteelSeries Mousepad. Има си тук някаква картинка на колички отгоре. Доста изчистяно изглежда. Малък сетъп. В смисъл няма големи и огромни бюра и работи. Просто... То мисля, че нататъка ще има още. Нататъка ще му е компютъра, просто не го е снимал. Предполагам. Но явно то се личи, че е цяло стола бюро. от кухникюта. Цяло бюро. То стола не се вижда, бе. Това реално не знаем. Това даже не знаем, нали, реално нататък какво има още, ама... Това, което изглежда доста клин тук на Грис. GG Грис. Да, му... 6 от 10. Чак клин. Супер.
Това мисля, че е фейк вече. Да. Не бе, що да е фейк? Чакайте малко. Това не мога да намеря никъде. Вотвайте, аре. Рил или фейк това? Рил или? Пейна. Май рил изглежда, или Фейк как? е. Реал. Що да не е рил? Реал. Що да не е рил? Реал и. Изглежда рил. 9,0 джам. Що да не? Той може да си ги е скрил нещата. Моя е същият, но слегнал екран. Изглежда клин. Изглежда рил. Това ако го рейтваме, ако е рил наистина. Майдо, тук изглежда един от така приятните 7-10. Мога да дам наистина 7 от 10 на това. Какво ще кажете? Компютъра изглежда супер така приятно поставен, нали, монитора един. Вижте, сега, като няма място, защо да ги тъпчете 100 монитора на едно място? Аз не знам защо някои от хората искат 2 монитора. Просто някои деца искат 2 монитора. Да имат 2 монитора, защото някои други имат тия 2 монитора. Нали, или пък някои стримари. На мен ми трябва 2, даже 3, 4. Сега ще си направя една стойка с 4 монитора, балдой. Но на мен ми трябват тези 4 монитора. Наистина ми трябва. Но това сега е супер клин така. И няма 100 монитора тук. Това му даваме 7 от 10. 7 от 10 му даваме. Само отивам до туалетна и се връщам. И продължаваме. Visa HDs. В TikTok. Така, продължаваме напред. Стигнахме до тази... Честита нова прекайска. За този сетъп. Изглежда много приятно, наистина. И дахме 7 от 10, защото клин. Бюрото е предназначено за... Нали, изглежда за един монитор, има един монитор, има... Честита нова прекайска. Благодаря, Денка, благодаря. Така че не е претрупано, има отзаре, даже си има някаква картинка тук. Найс. Добре. Си заменя долу. Херекса. Така, само още един монитор над мейн монитора. Херекса каза, че ще има един монитор още над мейн монитора. Явим. Това балдове изглежда на... Той си беше казал, между другото, че е подредено по моя начин. Нали, с обратната монитора от лявата страна, мейна по средата и компютъра от тази страна. Изглежда добре. Що да не? Малко е тъмно пак, но... Вижте всичко как... Китигото май не е свич да ман добре проблем.
Не е проблем. Изглежда найс. Що да не? Изглежда найс. Клин изглежда на Херекса, а? Какво ще кажете? Ще го видя, да, карам ги подред просто, чат. Карам ги подред. Какво ще кажете, а? Тук дали да дадем пак 7 от 10, а? Вижте, супер клин изглежда. 9-10. Бобито да вика 9-10. Да. Сега ли рейтва сетъп и терара точно сега, Антон? Ще го видя, караме подред, така че ще видя на всичките. 7 от 10 на Херекса, които, by the way, само нали ако беше малко по-светличко да видим тук цялата работа, да не е замаскирал нещо. Но има си един монитор, който е обратната, един мейн монитор и нали, конфигурацията от дясната страна, както нали, при мен е. Само знаете ли какво ми се струва? Малко ми се струва, че има някакъв денивелация на монитора и това ще там мястото. Не знам защо така се получава. Дали защото може би е извит монитора по средата или нещо не мога прецена, но така иначе ще му дадем 7 от 10. Арен бум. Тук ще дадем 3 от 10 балда е направо. Това направо не знам какво мога да кажа, нали как. Но той просто е подредил малкия тук нещата, е така ги е сложил и я направил една снимка. Лаптопчето тук от тази страна. Това не знам. Това монитор ли е или е телевизор, не знам. Какво ще кажете тук? Тви. Mire TV, а? Ако ми кажеш сега, че движиш мишката с лявата ръка, аз ще се застрелям просто. Ако ми кажеш от лявата страна, че движиш мишката. Но пък вижте сега, малкият си е направил поред труда, подредил си всичко, вижте тук джойстиците как са подредени и си е направил нали това. Даже, да не, 3-4 от 10 ще дадем. Аз не съм такъв гадняр сега тук да. Петков. Петков има бавлове като моята клавиатура. Петков вече си има. Си има като моята клавиатура. Как да си пратя сетъпа? Пращайте сетъпите във видеото, което имам скронете и вижте моите видеа. Едно от тях има където се говоря за сетъп Wars, ще го видите кое. Не съм ти видял още на теб. Тук виждаме Fuji V2 на Dark Project клавиатурата с монитор, който не знам всъщност. Мишката ми е много позната, бе. Тритото не е ново. Монитор нямаше ли такава мишка или не е такава, какво ще кажете? Същата. Същата е, нали? Не и аз имам същата. Флака машка. Тук пак пада в графата 5, защото нали нямаме нещо вау, но не е зле. Не е зле. Това не виждаме 6, не виждаме и това и конфигурацията отстрани не се вижда и тя. Виждаме монитор и клавиатура и затова не мога да дам повече. Нали рейтвам една мишка, клавиатура или монитор, това я виждаме. Как мога влезна в Discord? Мога да ми изпратите friend request в Discord, BVG01 ми е Discord или да намерите сървъра ми BVG Army. Някой от модераторите може да закачи как се казва Discord сървъра BVG Army и така. Да е лошо. 5 от 10 на Петков на сетъпа. BVGARMY. Така. BVGARMY. Ханичка. И това е сетъпа на Хана. Сега Ханичка тя каза по-рано, че не се вижда конфигурацията отзаре. На Хана конфигурацията отзаре изглежда доста приятна. Няма да ви лъжа. Отзаре изглежда добре. Може малко нали
Може, всъщност не знам дали може. Виждам отстрани, че има нещо като етажерка или нещо, не знам какво е. Това, някакви рафтове има, но не знам, ако избуташ малко монитора насам, нали, наляво и компютъра да е от тази страна. Ендюмам нук макюсто. Нямаш много място. Да, това обяснява всичко. То винаги е свързано с мястото, чат. Колкото и да... Затова много ми е трудно, нали, да кажа сега нали, да критикувам много, защото за да стане хубаво, не трябва да е сбито, не трябва да е... Много са факторите, нали, дето трябва да стане добре. А буквално ако няма място, как да стане? Първото, което може да няма място да вкара голямо бюро. И така. Cable Management също и той не е от най-добрите, Ханичка. Може малко да ги подредиш тези кабели отзаде. Може малко да ги подредиш отзаде кабелите, да не са така разхвърлени. Тук виждам този джойстик като стойка за слушалките ли го ползваш или това балдо е стойка за слушалки? 6,9. PlayStation е тук от лявата страна. 6-10 Ханичка. 6 от 10 за Ханичка. Найс. Така, Кристиян Иванов. Кристиян Иванов. Който е, може би, в графа Basic Setup и пак кажа, като от дясната страна виждам, нали, конфигурацията, по средата тук имаме пак един монитор, си имаме с Logitech клавиатура, Logitech мишка и давам 5 от 10 тук. Няма мауспад, Кеплица управна и просто така изгълдат. Това ми направи впечатление, аз още като цъкнах снимката и се чудя къде е мауспада. Кеплица управна и просто така изгълдат. Ясно. Ханичка. Къде е мауспада? Бадуе. Кристиян, как играе без мауспад така? Къде е мауспада? Аз не бих играл така в Fortnite. Препоръчвам на Крис да си сложи един мауспад. Един мауспад да си сложи, на всичкото хубаво, нали? Виждам, че конфигурацията не изглежда зле. Нали, от тук сега не знам каква е точно, но щом, нали, има конфигурация, сега няма да е лошо да си сложи един мауспад. Нали, ако иска малко да се движат нещата. Сега ще продължим надолу. 5 от 10 даваме на Крис на сетъпа. Мексиканеца. Това е фейк, мисля. Всъщност, я чакайте, бе. Не знам, бе, това. Не мога намеря в това. Аз ги сърчвам с Google направо, но малко ми изглежда самото качество на... Razer клавиатура, тук какво има? Ето ги повържа. Да, това не мога ви кажа, не знам, малко изглежда фейк това. Ратера и отзад затифа и така. Това малко така избая изглежда добре, но всъщност не знам. Ако е Рил, давам 7, даже 8 от 10 давам на това. На мексиканеца, ако е Рил. Сега това какво е, бе? Мистер Максо. Абе, това базикате ли с мене, бе? Абе, това ще се зриви тук на леглото, бе, от Валдове. Къде е това? Това и не е стул стюпа. Бе, на свет ли се тъпа? Не. Не. Това не. Не. 3 мога да му дам на това нещо. Мистер Макс, то няма бюро, батко, то е на масата. DH долна черта Пепо. Йо, Пепо! Добре. Добре. Чакайте малко. Тук виждам нещо приятно. Доста приятно виждам.
Само... И да, вече, най-вече, че нали, от тази снимка се вижда всичко. Чайте, че... Енто тук не му вижда. спад. Да, няма малспад, но просто може би, защото е почиствал нещо и не го е сложил малспада, поне на мен така ми се струва. Няма да ви лъжа, но най-вероятно съм накарал бая от вас да си почистят местата, за да се снимат сетъпите. Но виждам слушалки като моите, които не са никак зле, нали, на луджите. Не. Но просто защо вървят от всякъде кабели? Това е... Нали. От всякъде вървят кабели, мониторите са... Добре, два монитора така са сложени. Разположението не е зле, просто малко тия кабели, ако се подредят, може да стане топ между другото. Бюрото е добро, изглежда доста добро и нали си е баш за тази работа, геймърско бюро си е. Клавиатурата не виждам това мисля, че мишката е Logitech пак също. Конфигурацията, това сетъпа между другото на сетъп. Точно конфигурацията изглежда много приятно, няма да ви лъжа. Самия кейс много добре изглежда, някак си много различен. Да, найсе, даваме, ще му дареме 7 от 10. Те до тук май върват или 5 от 10 им давам на някои, които са нали, реално в тази графа, или падат в 7 от 10, защото нали, малко по-добрите. Така, Пепо... Визейч Мопил. Така, благодаря за гифтовете. Алекс, имах шанс да ми дадеш 10 на сетъпа. Пазикат с мене, в хладилника това. Хартус не е българин. Това и ай. Да бе, това в хладилника, това оставих в това. Хартус, това съм му виждал, защото съм му виждал видеа май в профила в TikTok. И това ма е рил сетъпа на Хартус. Найс е, какво? Найс е. Клин, двата монитора са добре. Конфигурацията е малко 9-10. забита. Ако дропна монитора 7 лай. Да бе, Ханичка бе. Не изглежда никак зле. Не е сега нещо вау. Не мога да дам нещо повече от 7 на това. Нали, Хартус, това е моето мнение за Хартус, за неговия сетъп. Иначе е добре, 7 му дам. Ако и тофа, което мисуко и флако. Ако е това, което ми се е велико. Да бе, хубави са му нещата, не са лоши наистина. Зардила Лупепура. Добре, продължаваме. Хартус 7 от 10. Ретрак. Това си е едно лаптопче оставено е така. С една клавиатура. Найс, има охладител, има мишка, има клавиатура и слушалки. Маймус. 4-10. 4 от 10. Ретрак. То няма и какво да видя толкова. Това не знам, чакайте да видя първо на кое е това. 2-10. Това е на Светослав. Светослав има светещ стол, балуей. Има светещ стол, балуей. Моджлай малко по-бързо, защото ти да излезем. Има RGB-та. Боби, не мога сега всички да ги скипнат. То не е... Това тъпуше, ако така тести. RGB-та има RGB на 100. И това мога ви го дам като съвет. Не се лъжете по супер много RGB нещата. Защото имам някои неща, които може да не са RGB, но са доста по-добри. Именно може да си вземете някакъв много хубав стол, просто да няма RGB на него, защото това не е най-важните неща. Важното е да ви е добре, да не се изкривявате на това. Нали, всъщност не знам този стол кафе, не мога да го видя кафе, може да е някакъв супер добър. Виждам, че не мога да видя добре сетъпа. Нали, виждам само предната част на компютъра.
но изглежда, че и той свети в същия цвят като стола, което това си е плюс, че се връзват На нещата. кой това? И това е на Светослав, не знам кой е всъщност. Някой е написал, ма стола е добър. Не го знам наистина, някой може да го знае този стол, но не знам просто какъв е. Аз просто ми светна в ума това. Че аз като ходих да си пазаря стол и просто много така имаше някакви доста интересни с много интересни светлини, просто не бяха някаките My White Shark. Не знам. Клавиатурата и нея не знам каква е. By това дистанционно е на стола, предполагам. Но този сетъп може би пада към 5 от 10. Дай по-бързо, че съм много. 5 от 10. Иванов. Това на Хана сетъпа тук, Иванов. Така. Brawl Stars фенче. Някой се пише Brawl Stars фенче. Това даваме 3 от 10. 4 от 10. Виждаме мишка, клавиатура и монитор просто оставяне е така. Това не мога да кажа, че... 2-10. Така, следващия е Rai 012. Виждаме лаптоп, скоро матрицата само на лаптопа. И мога да дадем 4 от 10, защото не виждам нищо друго, освен една клавиатура, мишка и лаптопа. Така ста. Падове в далечината се виждат някакви лампички тук за оградени. Просто е много тъмно наистина. Така не мога да рейтвам аз. Не мога да ви кажа нещо по-особено. Нищо не виждам. Какво мога да кажа? Марто GK. Добре. Виждам телевизор с 3, PlayStation, с клавиатура на Dark Project и игри отстрани. 4 от 10 мога да дам на това. Марто. Алексчо. Така звездичка. Как? Си бив кедно. Добре. Алексчо, между другото, на Алексчо компютъра изглежда, нали, това изглежда добре, просто трябва да си щупя врата да го дам. Не, че е добре наистина, ако го завъртите. Саси BVG 1. Изглежда добре. Стея Лейбър чахах. Но да. Само заради стила време няма да му дам повече от 5. Не бе, шегувам се. 6 от 10. Алексчо. Не сам май. Феке. Това е фейк. Пъйна. Фейк. Некой май махнал стюпа. Окей. В смисъл, то не е фейк, то е на някой, ма не е от човека, който го пусна. Атанасов W. Шало, това е много добро, бе. Йо! 9-10. Какво ще кажете, Йо! Имаме брутален сетъп. Да, бе. 8-10. Много деветка. добро. Много добро. Но, тук даваме 9 от 10. Много ми харесва, наистина, супер клин е. Много е клин, много приятно е направено. Защо да не? Вижте, стола е много добър. Имаме, конфигурацията е много добра. И компютъра, ви го казвам. Имаме някакъв малък монитор и един 32 инча монитор виждам тук. Предполагам, че това е богито. Моля те, не спами, ще видя. Какво пише? Чакай. Я. Да. Ама това новите. Ще ги видя. Те са някъде нагоре, предполагам. 9 от 10 на това. Кът Сонев 011. Защо са на обратната? Виждаме Xbox. Xbox с... Това 24 инча монитор ли?
Спрете спама. Всеки, който спаме, ще бъде мютнат, между другото, наистина, защото това е... Xbox с... Абе, много клин, да. Не е зле, между другото, наистина е добре. Няма да ви лъжа. 6 от 10. 6 от 10 му давам на това. Какво ще кажете? 6 от 10 на Кацонев 011. Не е зле. Гюнай. Това е фейк, мисля, че. Тя... Никой няма си качи така сетъпа сега за това. Реал. Денката, йо! Денка, добре бе. Тука ли е Денката, а? Той беше тука преди малко. Денката му е Да. добре бе. Браво е, Денка. Изглежда приятно бе, Денка. Изглежда приятно. Браво. Топ снимка. 600 купс. Изглежда, ама само, нали, трябва малко, ако бе, защо не го снима малко по-така, бе? Ти къде си? Боджо. Фанал си само това, което Виж иска да екрана види. хубаво. Откуд. Unreal ли, бе, бат? Провери я, моля. Не мога да видя тук, бат. Не правайч да е свич да кумфага е сикълта. Да, бе, изглежда достоверно, бе. Сега, вие па. Дека, реал ли е това? Чега вити чуай. Слако е свич да. Добре, изпрати ми в Дискорд. Дека, изпрати ми в Да Дискорд. камера лай искаш. Така ми я изпрати, от друг ъгъл просто. И ако е Рио, нали 7 от 10 даваме на Денката. Не изглежда зле наистина. Изглежда клин. Сти. Найс. На долна черта Димов 2. Тук ще се запали нещо, бе. Добре. Ама защо са... Защо иконите са такива големи, бадове, а? Виза HDs. Добре, тук определено трябва нещо да се промени да мога да стане. 4 от 10 дам на тази. Ай. На този сетъп. Виза HDs. Ще го видя. ПВСН... Аз това помислих за кабел, Балдо, Кабел ли е това? Отгоре. Все едно монитора стои на кабела отгоре. Добре. Вижте, аз пак ви кажа. Не е нужно Кога да се... реагираш? Вече от бая време. Чу. Всъщност, какво мога да кажа тук? Не. Нали, не е зле. Що да е зле? Виза H пратич ти как игра куфаем. Добре, ще го видя. Ай слако.com. Виж на Юрок за 19к. Ще го видим. Добре. Оставяме го това към 5 от 10, аре. Тук това е трап. Трапа Лиев. What? Неговия сетъп е... Добре. Но мисля, че ти трябва малко по-голямо бюро само това. Всичко изглежда приятно. Стига да имаш място, нали, не знам това. Кое е тук? Мисля, че беше тук по-рано това момче. И мисля, че бая работи оставя върху това бюро. Според мен го трупа много. Според мен, нали, така изглежда. 5 от 10 даваме. Тука. Донки. Той що не се засне така с компютъра, Балдо, добре бе. Много е добре, иначе. Какво ще кажете? Изглежда много приятно, наистина, няма да ви лъжа. Но стойката, клавиатурата, конфигурацията, това... Тук май отиваме пак на 9-ката, И вижте тук, това момче си стаква някакви неща тук. Гледайте отгоре, има си някакви такива рафтове, които си колички виждам, разни работи.
Аз също гледам тези неща, пак ви кажа, не рейтвам монитори и само кейсове и не знам си какво. 9 от 10, аре. 9 от 10, знай се. И компа, да бе, доста добре. Така. ДД черта Петров. Това е тази глупост, дето е пратен. ПТО черта Петров. Ето го моя е написал. Вижте. Ето, вижте. Ето, между другото, по-рано нали гледахме това. Ами забито, ма вижте, той е някаква ниша тук. Той е някаква ниша, момчето явно има тук в тази ниша ги е вкарал тия неща. Вижте, не стърчат кабели, не стърчат някакви грозни неща, супер гадни. Тук отгоре има някакви такова, нали, снимки, работи, всичко си е сбитичко е, но явно според мен няма място просто, къде да ги закара тези неща. Това е много важно да имате място сега. 6 от 10 тук ще дадем. 6 от 10. Истински е моя без хейт. Добре, само малко дето е размазана снимката, тук не мога. Сега, ако беше хубава снимката, можеше да разберем повече. Не знам. Какво мога да кажа тук? Повирят, той е размазано, все едно с блуъра, това не мога да видя. Но давам 5 от 10 пак. Димитров.теч. Найс бе! Ефект това. Май изглежда доста рил на Димитров. И вижте как разстоянието между компютъра, между единия и другия монитор. Много добро. Часовник има тук отдолу. Пинтерес. Дали? Нали го чекнах и сега бе? Колко е часа 25:32? Не бе, 23 е бе това бе. 25 пак то. Той изглежда така, просто явно ако е... Те са предсакват много лесно, ако е така. 9 от 10. Нали, на Димитров. Данката БГ. Късмет. Това вече е Pinterest. Това вече е... Бадуе, мисля, че е фейка. Какво ще кажете? Рил е. Да бе. Фейк е. Да. Повечето неща тук отзаде, не знам. Няма как, това си е фейк. В смисъл, не е. Някой от чужбина обаче това. Радостин Георгиев. Радо Георгиев, това е пак не мога. Сега вижте, самия формат на снимката малко е странен и не мога да разбера дали е рил това. Виж му на отгоре ще го видим. Направо такова изглежда. Не мога с какъв е това. Не, той е квадрат, падуей. Може и да е дори удера, знам. Как да го преценя това нещо? Мисля, че е фейк и аз наистина. Мисля, че е фейк. Значи това спокойно може да е 6 от 10. Аз 7, 5, 7, 10, 7. Перил е много яко. Лай да види се чмоко подис, че ще тирто излазам. Фейк е. Реално е. Това 7 от 10. Това е рил е, наистина е рил. 7 от 10 чат. Това е на кой беше? На А7, 5, 7. Марто Димитров... сега ще видим. Марто Димитров... Да, бе! Чакайте малко.
бърка в очите. Да бе, това всичките неща тук са... Дори Рил да е... Мониторите са добре. Трите монитора така. Рил изглежда, да. Рил, що да не е Рил? Рил е. Той е от wallpaper това. Не е нещо... Що да не е, нали, Рил това. Има си някакво осветление отстрани. Абе това мога да дадем 8 от 10, кой ще кажете? Що да не? Това от повечето сетъпи тук, този един така, дето приятно изглежда, нали? Пак колкото и да той wallpaper, дето бърка малко в очите с нали, малко се спада. Но пък иначе всичко друго си изглежда добре. Не изглежда зле. Изглежда си подреденичко, не е така разхвърлено. Поне от това, което виждам до тук. 8. 10. Бая пари са хвърлени. Да, така е. Еми не, аз пак го казвам, че то дори да има хвърлени много пари, някой път не мога да не изглеждат добре нещата. Добре, виждам GRX отзаре, Рио е. Найс. Найс е, що да не. Просто пак тук вече идва въпроса. Да, оставаме пейпера с това. Това е, нали, е такова, но иначе всичко друго е добре. Добре, кебъл менеджмента не е добре. Много машината е скрита отзаде, не знам защо. Това GRX Baldway може би ще изглежда добре, ако е... Просто няма го спейса тук. Все едно е в гардероба това нещо малко. Кой ще кажете? Vortex ще го видя спокойно. 7 от 10 чат. Но пак не мога да дам много, защото сега 3 монитора не правят нещо. Вау. Кое е на... Крокси. Крокси има... Или? Това е супер сбито. Ако е сбито така... ако е сбито е така, ако играеш някой шутърска игра, направо ще щупа това на стъклото на отстрани, като плъзна мишката. 5 от 10, това. Това кое е? Фейсбуби. Не бе, що да е фейк? Добре. Добре изглежда. Реали. Рио изглежда добре. Не е зле, наистина. 9 не, ама мога да дадем пак 8, аре. 7. 7-5. 7 от 10. 7. Не мога да дам много. Иначе е добре. Някак си се отличават повечето. VXFN, ето го моя. Добре. Иванов 5 от 10. Така, монито казва да го скипнеме. Сетъпа на монито. Лукан. Да, добре. Рекс. Мартин, явиме. Какво е това, бе? Това е Рио ли е, бе? Пин. Тук е играно. Чакай малко, чакай. Това нещо го е имало в LX, by това е било в LX, by даже виждам друга снимка от Facebook, от друг ъгъл, така малко. На български е писано пак. Горе-долу. Не знам. Фейк. Сигурно на някакъв китаец. Защото има... Защото има такива реста... Що бе? Това е... Абе, вижте. Що да не е Рил това? Какво пречи да е Рил? Виждам, че го е имало на няколко места.
последно се е продавал в OLX и това е GRX, by the way. Село Еленово. Там се е продавал. Оттам се е продавал тази конфигурация. Нали, ако е реално, ще я рейтнем, ще я рейтнем и това изглежда много добре, наистина. Сега, какво му ръкайте, че изглежда добре? 10 няма грешка. Няма грешка тук, наистина няма. Гледайте, един кабел няма. Така се прави кейбъл менеджмент. Няма никъде. Някой си е играл да го прави това нещо хубаво. И вижте, отгоре всичко е направено приятно. Не е невъзможно. Бюрото е OP. Просто има регулация на бюрото, има всичко. Бюрото е много добро. Това на Apex ли какво е? Изглежда добре. Сетъпа е на GRX. Вече знаеме. И да, определено е, нали, български сетъп, защото виждам, че Windows не е лицензиран. Определено е български сетъп. И ако го рейтнем, мисля, че това нещо... Ахахаха и моя така. Бошка минали моя. Реално, не съм го минал тук. Мисля, че тази конфигурация, този сетъп, не конфигурацията, целият сетъп изглежда прекрасно. Сега няма да ви лъжа, давам първото си 10 от 10. Първото си 10 от 10. От всички до тук, които съм гледал, това изглежда най-приятно. Мокю миналай. Не е минал. Първото ми 10 от 10, което дадох. Роналдо. Явим Роналдо. Роналдо има един плюснат лаптоп е така на едно бюро с една клавиатура и една мишка. Какаич слаку стюб. 3 от 10. Спам еднакво мют. Някой има волан с педали. 5 от 10. Това е на... Кое е това? На емо. Имам сучтата клавиатура. Добре, това е фейк е. By the way, фейк Monster е качил PlayStation с Pacer монитор и клавиатура. 4 от 10. Така, тия ги карам направо малко по-бързо, защото няма смисъл, нали, да се заглеждам. То някакво сега да стоя като някакъв, не знам кое да гледам сега, да викам, този кабел много хубав. Не става. Дянков. Боджу. Тук даже не мога да видя наистина, не мога да ви кажа кое е на къде. Виждам монитор, виждам отгоре телевизор ли е това. Някак си отстрани. Не знам. Рио изглежда приятно, но просто не мога да видя целият енгъл е някакъв много такъв. Юрданов 7. 4 от 10. Направо ги правя Мата Хари, някой е написал. И това не мога да разбера какво е. Прави Мата Хари, е снимано с Nokia, база. Не знам с кое, не мога да го рейтна това нещо. Някой си е написал даже нещата. Диемчо. Не знам така ли го правилно. Видеокарта Nvidia GTX 1650, 4 GB RAM, VRAM, нали, 16 GB RAM 2+8, AMD Ryzen 5500. Компа е леш, ама сетъпа е топ. Я видиме, компа е леш, но сетъпа е топ. Колко не знам, това пак мога да дам 5 от 10, защото сега не е нещо вау, повечето нормални сетъпи. 5 от 10. Боби. Бобито. Ето го Бобито, бе. Така, Бобито има две колонки, клавиатурка, монитора и конфигурацията от дясната страна. Кажи, че Боби играе с такъв мауспад, by the way. Съвет към Боби да си вземе малко по-голям мауспад сега. Той трябва да го мести с мишката това мауспад. Всичко е добре, но само мауспада, нали. Цяло няма да е никой вземе. Не е минал твое.
клавиатура да има. Същия монитор така. Така. Еми, добре, 5 от 10 мога да дам така, не мога да дам повече на Боби. Марто на C1 4 от 10. 5. Еми, 0 му дай. колко да му дам? Той е като всички останали. Къде ти го пратя в коментарите? Така. Хана Гейминг я пратила целия Минус сетъп. 1 му дай. Боджу. Добре. Моджлай Мокю. Ехе. Така изглежда по-добре, Хана. Виждаме целия сетъп, бадове. Нали? Имаш уредба, имаш тонковани тук, имаш, гледай колко неща имаш, дето не ги видяхме по-рано. Нали? Ханичка. Браво. 7. Аре, качваме още едно на Ханичка, защото, нали? Yes. Някой е написал така. Ти-чанкс. Кръстева, това, че съм момиче, не означава, че нямам комп. О! Найс, бе! И най-сама тук отзаря малко. Аре. Това и на момайка. Сега не знам колко е... Само да беше снимала сетъпа, а не къщата, нали сега. Не бе, ние гледаме сетъпа, бе. Ние пък, къде гледате сега? Не, какво? Що да не е? Това, да, Джирикс е. Джирикс е? Ами найс е, какво? Ние ще рейтваме сетъпа, няма да рейтваме пералната от заря с това. Дали? Туалтнете и забравил да снима. Абе, стигате, бе! Добре, бе, добре, наистина, добре, 7 от 10 мога да дам на това. Няма да ви лъжа. Двата монитора, микрофончето, ще колко клин е направено, кейбъл менеджмента не е разхвърлен. Ай, вътре е закуската. Слушалките, всичко. Найс. Найс е, найс е. Найс е, целия сет. Така. Йоо! Цена. Параунгюта. Венко Найка е написал цял роман и е описал абсолютно всичко, балове, за цялата машина. Това е хубаво. Имам нова клавиатура, която е Ducky One X. Така. Монитор 240, нали показвам първо нещата. Монитор 240 Hz, мишка Logitech Pro X. Подложка, нали, Mousepad SteelSeries QCKL, компютъра. Почваме с конфигурацията. Asus TUF Gaming GeForce RTX 5070 Ti. Nice. Много добра видеокарта. Захранване 1200 W Platinum. Така, няма да го казвам цялото, че е... Така, добре, Empire 1200. Не, Ampere. Какво е това? Памет GSQ 32 GB DDR5 6400 МГц. Найс. Samsung Evo Plus 1 терабайт. Водно охлаждане, гигабайт 360 ICE. Така. И компютърната кутия е... така ще го кажа така. TR A70, нали. Виждам, защото и да я кажа цялата... Реално. Процесора е Ryzen 7 7800X 3D. Това е много хубава машина и покажи го. Еми, ето е машината. Сега не мога да си скриете душата, че... Да не... Клин, много клин. Да. Машината е звяр. Няма да ви лъжа, машината е звяр, но за... така... за гейминг, без други неща, си е машината топ. Целият сетъп имаме един монитор с клавиатурата, мишката, нали, той си я беше описал човека. И бюрото е... не мога да прецена всъщност. Какво е? И тук е някакво просто. Тук реално мога да рейтнем само конфигурацията. Аз не виждам нещо по-интересно. Какво ще кажете? И какво мога да дадем? 7 от 10.
За една конфигурация само, или ще остане 6-10. Така. Найсе, ама само това. Сетъп. Значи всеки, който спаме, ще го митна сега. Това момче ще си изяде мюта, защото наистина прекалява, защото супер много хора чакат. Това е било? Бадуей, това е било последната конфигурация, последния сетъп тук. Вижте, няма повече. Те са станали от 140-184. Още 40 коментара има с снимки най-отгоре. Къде е моя? Трябва да дам рефреш. Моето Visage. Visage Dia. 195! Вие качвате още, 200 коментара има вече. Те бяха 140, аз спомня всичко. Аз като ви казах, че сега мога ги рейтна, няма да рейтвам до сутринта. Кути Мопил. Добре, продължавам с тези, които са сега и приключваме. Нали? Този не сме го гледали? Не, гледахме го това. Ели? Ай, Клатюмки. Това беше фейк, да. май. Нали, гледахме го, това беше фейк. Всъщност. Да. Само стойката. Това 10 пъти ми пращате тази конфигурация тук, този сетъп. Dan 2812. Това изглежда супер, бе. Супер клин, а? Сега го качих, ще го видя, да. W, даваме... колко мога да дадем тук? Тук даваме 9 от 10, а? Или даже 10 от 10. 9 от 10. 9 от 10, защото няма нищо няма покрай него, нали друг. Но това, което виждаме, 9 от 10 таре. Клин, няма стърчащи кабели, няма никакви глупости, няма... Иначе монитора имаме един на обратната и така. Компютъра не е зле. Изглежда приятен, Батман. Стигнал съм ги най-вероятно, защото и сега ги... Само новите гледам. Пепо бе брат е изтеглил от интернет някаква снимка и е качил. Което не е... Найс беше така. Мъжа на майка ти. Така се е написал и тук ще дадем 4 от 10. Не виждам нещо много интересно. И точка вакс. Виж моя пълс. Вижте, бе. Вижте, това също не е зле. Пак е късичко такова. Бе от Хелуей рейд на пин. Рейд на пин. Няма значение. Не бе, не вярвам да е било. Кога е мръсен? Ими 7 от 10 даваме тук. Иначе вижте, той си е замислил някакви неща тук. Отгоре някакви неща. Само, нали, малко изглежда наистина не е клин, но така... Има един бял сетъп с 3 монитора, ще го видя. Нали... Може па няма малко да почистиш сега. Айде. Мартин 79-30. Рейтваме пак черни неща тук. Не виждаме нищо. Нищо не виждаме. 3 до 10. Мокът Витка UIC. Борката е клин. 5 от 10. PlayStation с монитор, мишка и клавиатура. Що да не? Малък спад обаче, да. Клън. Така. Мокът Витка UIC. Барбар. Имам Apex. Така, ето да видим. Имам Apex Pro Mini, мишка Razer V4 Pro, 360 Hz монитор, контролер H. Какво ще кажеш? Добре. Конфигурацията, дали това, което каза. Добре, ама нали като сетъп малко не е клин, нали. Това мога да кажа. Значи не е толкова зле, но просто малко трябва, нали, да... Пак към 5 от 10 е. Vortex FN.
Въртекса, това ли ме спамиш толкова много? Имаш лаптоп с клавиатура и мишка, балдой. Това ли е сетъпа ти? Нали? Моки от Витка UIC. 4 от 10 мога да дам тук, защото той е лаптоп, просто тъй така поставен. Какво мога да рейтна на това? До на черта Данев. 2 от 10. До на черта Данев. Добре. Електрични неща. Кейса е доста популярен, между другото. Монитора. Готино wallpaper с мауспада, с клавиатурата, всичко е почти в едни цветове, цвети всичко. Найс. 7 от 10 мога да дам тук. До на черта Данев. Алекс Чо. Кое е това, бе? Абе, какво е това, бе? Така. SAG BVG е the number one. Какво е написал, Лидия? Добре, бе. Не знае какво, ама малко нататъка не виждам. Това е някакво ъглово бюро, мисля. Джаден стол. Конския. Бочка Мошеч Лай да види сеч Дискорд. Какво има? Лаптоп ще има. Това бадо е лаптоп, предполагам. Мокил Нинсалай. 6 от 10 давам. Миналай. Някакси натам ми докарва. Това не знам даже кое е. Някакво порумбойче. Бочко. Клин. Феке. На мен така ми изглежда това. Чакайте, бе. Да, там малко ми изглежда, нали? Какво ще кажете, май фейка. Сега ще го видя на Янков. Въртекс е написал, моля без хейт. Не бе, аз не хейтвам, аз казвам, защо да хейтвам, ба? Бочка претил си тига подис. Добре. Боги до черта 0. 5 от 10. Някак си вижте. Някак си изглежда семпо. Тук си е до леглото си го е. Не бе, що да е 2? Отговори. Мина ти компютъра на тебе. 5 ти дадо. Иванов Така, Иванов, вижте как си го е направил, а? W, мая. Изглежда приятно. Трябва да пратя мой. Мога пратите на това, бе, в това видео го пратите, просто ще видим, защото... Тук имаме 3 монитора. Конфигурацията изглежда много сериозна. Надявам се да е така. Изглежда много сериозна, а това, което виждам тук, тия лампички са най-вероятно за тея. Тук виждам и един памук, който може би ще го направи така. Така. Много приятно изглежда. Няма да лъжа. Вижте човек като му работи въображението. Вижте, човека не е с някакво скъпо бюро, не е с някакви много такива машината, да, машината виждам, че е сериозна, но изглежда добре. Здрасти, Райче, рейтваме компютри, конфигурации, сетъпи и всичко. Тук мога да дам 7 от 10, Владо, мисля, че 7 от 10. И надявам се да се видим пак на това, на завършъка на всичките неща, защото мисля, че това момче работи по въпроса тук да ги направи нещата много готини. Има неща, които ще направи яки, според мене. На следващия Setup Wars ще е 10, предполагам. Как Shadow Setup? Яваме Shadow Setup. Я видиме. Shadow Setup. 2 монитора, машината от дясната страна и телевизор,
виждам отзаде, че има тия панелчета, които са за това. Просто малко кейбъл менеджмента ми изглежда разхвърлен. Ако бъркам нещо. Има още едно, те са две бюра балдаи. А другото е така от дясната страна. Машината е готина. Доста готина изглежда. Волана и педалите. Предполагам, че всичко тук, повечето неща са пригодени за... Нали, за волана и педалите, според мене. И тук мога да дадем преспокойно 7 ще дам. На Shadow Setup. DJ на Сарая. What? Кое е това? Глупости на тракалите са това. Миро. Йо, какво? Миро, какво ми е пратил? Миро ми е изпратил кабелите си, бадове. Миро е изпратил кабелите си. Моя мина ли? Да, мина. Мина твоя, мина. Мина. Аз трябваше да направя едно видео в YouTube направо и да го кача. Така май беше най-добре по принцип да го направя това. Тео. О! Шо на обратната този компютър, бе? За да може да се вижда това. За да може да се вижда RGB-то на кейса, мая. 5 от 10. Зепи за от лайфа в YouTube. Не знам, братле, се е писал някой. Ето моя, той си играе Roblox и виждаме пак два монитора. Нищо повече не мога да видя. Как играе Roblox. И тук вече почваме май същите. Да. Буквално. Буквално тук започват същите коментари. Вижте, тук има. Пизейч Моко видиш. Аша Кирков. Моя. Най-добрия. Найс, бе. Найс. Ме. Това е хубаво. Визейч Моко Дискорд. Ще уида. What? Това изглежда приятно, да, вижте. Бардове, даже уютно изглежда малко, защото с това кафенце тук като мене направо, само заради чашата тук мога да дам 8 от 10. Моля те, виж, моя преди 10 минути го пратих, чайте да скоро на това, на кое. Аз не знам колко... Това са смертите. Тук почват да се повтарят. Бардове, трябва да рефрешна, да видим какво става. Те са 195 коментара са били до тук. 202 са вече. Явим на кой не съм ретнал. Пламката не изглежда за 7 от 10 мора дам това. PlayStation е отляво, компютъра тук, кейса отдясно. Изглежда подреденичко. Две мониторчета, клавиатурата, Logitech слушалчици. Найс, 7 от 10, да. Моджлай дата питам нет. Да, може. Тук вече... на кой не съм? На кой казахте, че не съм? Кой спами? Моите не си го видял. Сега ще видим. Видис. Това на кое бе, лад? Хъни Пуф 45. Мокил. Хубаво ли ще си по големи бюро? Феке. Да, по-хубаво. Моджлай Мокил. Да. Защо? Тази снимка е от Pinterest, лад. Защо си мислиш, че това мога да... Че аз няма да го разбера това. Аз съм малумен и няма да го чекна. 7 от 10 според мен е Крум. Яви ме? Крум изглежда добре, да. Между другото. Найс, бе. И супер, да, изглежда супер клин. Добре, 7 от 10 наистина. Да, 7 от 10. Моя не си видял. Видях го. Добо. Чакайте, бе, Добо не видях ли преди малко? Не. Добо 21. Да, бе, то, ето, дето спами тук в коментарите. Видях го това. Това да, 4 от 10.
Виж, Токсика не съм му видял. Токсика написал 300 Hz, PlayStation 5 без хейт. Сега, чате да ви подчертая нещо. За те ред си взимате монитори за PlayStation. By the way, не ви трябват супер големи херцове монитори, защото на PlayStation 5-цата колко е макса? 120 FPS. Yes. За какво ви е 300 Hz монитор? Доста повече пари ще дарете за 300 Hz монитор, Да. колкото примерно 180 Hz, 140 ще ви върши работа. Няма смисъл просто да дадете много. Този с клончето, видях му компютъра вече. Така, CSK Forever, някой... трябва да рефрешна пак, защото направо маля. Колко редваш? Тука давам... давам ти 5 от 10. Мей нама да пеавизейч такива неща. Тук давам 4 от 10 на CSK Forever. Тикю съм нук нахал на езички. Така. Те повечето съм ги рейтвал тук. Цеко, не съм гледал компютъра му. Преди 26 секунди е качам това бадуи. Цеко явим. Цеко изглежда добре, бе. Цеко изглежда добре. Това спокойно мога му дам 7 от 10. Вижте какво си има. Момчето си има 2 монитора. Кейса е много як. Сетъпа изглежда добре. Сгадис визейч, че има ош стюпи. Има снимка на Scarface. Виж моя моля те ви, кюнков ви. Виж моя В. Янков, я. Той къде е, брат? Те са много човек, аз не знам вече на кой 200 коментара. Как да ти го намеря сега, я? Кажи ми как да го намеря. Това е точно. Ви смокъл ви дисълс. Ще го видя. Моля те мина през всички около моя едон нял сетъп. Сега ще видя, Янков, не знам това ли. Да бе, аз съм ги гледал вече, всички съм ги минал. Бял с 3 монитора. Бял с 3 монитора. Пювджей моку сага какаич. Бял с 3 монитора. Ще видис. Да, ма търся. Защо не излизат отгоре тези, които са? Те би трябвало, те деца най от... Пратич ти видис. Дай го на най-нови там е. По-отгоре. Къде по-отгоре, бе? Ай моку и така просто видис га пратят. Виджей моку сага какаич да джай телевизорима. Вижте те как най-отгоре ми излизат точно преди 3 минути, преди 8 минути. Пратич ти диселс. Има много голяма вероятност буквално някой да не ми излизат коментарите просто с TikTok да не ги е пуснал. Няма да ви лъжа. Пратих ти го, нали викаш ви, кюнков ви. Така, добре. Къде си ми го пратил налично, бе? В TikTok ли? TikTok. Чакай, бе, то не ми излиза, лад. Визейч моку видис. Имам Стига супер спамих много заявки, тебе. ама какво не излиза точно? Мога ти пратя снимка, някой друг ми пише. Опа, ето тук други хора са. Не ще. Не ще, бе. Добре, искате ли така да направим? Дайте да го направим така. Айде да кажем примерно другия месец мога да направим пак примерно някакъв сетъп. Си пак да рейтнем всеки, нали, може да си направи нещата, така и всеки ще си потикне. Discord да визейч. малко, нали, сетъпа да изглежда по-добре. Discord сигурно 1000 човека са ми писали. Моля те, че си купих хеартме.
условията, че си купих ти сега ще ме караш да се чувствам Елс дис. Да гъб видиш, моля те. така, VJ Дисълс. изпрати Добо, я да видим. Преглед. Добо 200, монитор 280 Hz. Да. Так, Shark 68 Pro. Там с PlayStation 5. Токио Гъгъл, да. Еми 5 от 10. Да, аре 6 от 10. Добо. Добре, преключвам с рейтовете, наистина. Стигате, защото наистина коментарите супер много станаха. Фен. Супер много са. Мокю дис. И продължавате Дис. нали, да ги качвате. Аз, ако ето 215 станаха, аз няма да мога да рейтна всички. Просто ще направим още един път Setup Wars и там ще ви очаквам всички да си качите компютрите. Най-новия коментар. Най-новия коментар, а? Моля те. Кут тиргюпва. Па-ха-ха. Ма не ти излиза, наистина не ти излизат коментарите. Не знам, на тебе специално не ти излизат коментарите. Вижте на други хора. Преди едно мин го качих. Преди една минута го качих. Ето виж, преди 9 минути излизат коментари. Просто това нещо не иди някъде надолу, вия. Това са 200 коментара, хора. Аз как да ги преровя вече? 216. Вие продължавате да пращате. Аз не мога, разберете това. Аз качих видео. Вижте във видеото какво съм казал. Видеото е качено преди 5 дена. Качи снимка на твоя сетъп в коментарите, а аз ще го рейтна на 5 август. Аре! Да качите снимка тогава. 5 дена имахте да Мата спампю тидна яй сухти. Да, просто не мога, това е. Добре, аре дайте да го оставим това нещо за вече, който не съм видял. Ей, Моку пусне сега лайга вече. от дис. Не съм го пускал твоя мани. Опато и 4 не и 5. Не съм го пускал, между Показа лай Мокю. Мнук си лош. Не съм, защото реално нямам как да го шерна сега Дискорда. И- Иначе на монито му давам 7 от 10. На нея сетъп. Айде. Ай, Айде. W. Добре, не пизала сум ти нечто. сега... Ей, Мокю. Я, Вито, твоя ай, къде е? Мокюта Чакай, снимка. Кое е това? Не пизала сум ти нечто. Ивайло, къде си ми пратил твоя компютър? Така. VJ Дис струпа 360 долар. Ако искате... Ви Дискорд. 360 звездичка. Ако искате на другите да ги рейтна, може да джойнете в Discord сървъра и да изпратите в някои чаналите там, които са за снимките. Изпратете си сетъпа, аз ще го рейтна, но просто няма да е на стрим, нали? Така че влизайте в Discord сървъра, Discord влизайте и там ще ви рейтна компютрите, нали? Реално сетъпите, оф стрим, нали, мога да го направя това. И айде раща. Това е.